Ето какво има в кутията, която ще помогне на всеки 12-класник. В кутията имаше всякакви книгоразделители, картички, стикери и страшно много таблици и планове по български език и литература за матурата в 12 клас. От анализ на заглавията на произведенията до правилата за правопис, та дори и ръчно написани записки. Но несъмнено, най-важното в тази кутия беше този учебник, наречен матуролог. А какво представлява той, сега ще разбереш. След завършването си, Габи създава учебник, който събира всичко, което трябва да знаеш за матурата. Написано е лесно и разбираемо, така че всеки да се справи на време. И го нарича матуролог. Матуролога съдържа всичко, което ти трябва за матурата. Произведения, анализи, информация за автора, примерни есета, упражнения. А най-важното е, че е написано от ученик за ученик. Спестява ти време, усилия и е много по-лесно за разбиране. При закупуването на матуролог получаваш достъп до затворена група от свои съученици и бъдещи отличници, с които да си помагате и да работите заедно. До матурата остава супер малко време. Сега е момента да поръчаш твоя матуролог. Поръчай от сайта успешни.bg и няма да съжаляваш.